И Коста хора, аз съм Патрик и това е втори или трети епизод на Косъм си. И както виждате, спално е променено. Китовете са отправени и толкова. И как се вземем този епизод, че отворих няколко кутийки и ми се паднаха взето. Падна ми се това. Тро, фермера и някакви други, обаче те отварят много кутийки, обаче съжалявам, че не бях го снимал. И не знам за кой път го снимам, обаче доста фейлове. И няма да си чатя, защото едно момче беше ми бъркал работата. Това не означава, че като съм с женски скин, съм момиче. Отгоре си има име над мене. Папистрик. Това момче, ако знае какво е пол, значи Папистрик е мъжко име, де знам. Поне аз те мисля. Кой ти женско? Да, аз те си мисля поне. Тъй както и де. И то искаше да сме гаджета, почваше едно... Това беше... Взето нищо не стана. И мисля сега да изиграем на бигри. Колко толкова. Колко пъти казах на... Ето глед, тук си четих. Чатих, той уж бил на 14. Така опа работа. 10 годишно. Вие някой женски скин. Искам сам стиля. Кога да видя, какво му направя, че скина... Не, се пише скин сет мис. В момента играя с лаби мод. Текстур пака и лаби мод ще бъдат в описанието, ако се стигнете. Тъй, почвам на Елвен. Тъй, китовете са оправени, китовете плюс. Нямам. Бре, ти ли ще ми правиш тебе, няма да спой, че с никой няма да ще чатя. Сега почвам лъкъв, почвам да ги требете нещице там на майната си. Кот такова. Да са живи и здрави. Тъй, слизам долу. Защото съм момиче. Пак на тамите. Така. Чета коментарите и чул съм се слабо. Ами, това е защото по принцип съм свикнал да говоря така. Сега гледайте изи фрики. Покажи се, не. Старал го. Така. Тук е така ръжкати. Ама сега повечето хора... Мразя лабимот! Фукин! Абе, така, ще има речи, които няма по-честно от целки. Окей. Тъй, да изчакам малко хора да влязат. Ще направя просто един клип. Така се стормоза, че ще се пробвам много да играя в това косъм си, особено като китовете работят. И вчера не знам колко пъти пробвам да снимам. Значи, по принцип, не знам OBS-а как да снимам на малък екран. И тук бях скачал, искам да почна тук клипа. Сега го мина от първия път, просто няма повече тук, в смисъл тази, няма да се кача повече на тази стена. Защото вчера удрях си компютъра или какво не правих и сега, тук, това е мегаганто, да, това е мегаганто. И код такова, това ме кефи, там явно бягване с коне, който не мога. Тук се пробвах, в смисъл това изглежда лесно, обаче ето погледнете се кача, ще се кача. Нали това в реалния живот ще е много интересно, защото аз обичам те да се качвам в реалния живот. Ходи на такива неща. Сега, просто това няма как да го мил. Няма как да се кача. What? И да, и вчера за толкова ли много речи квитвах? Затова ли речи квитвах? Просто невъзможно става възможно. Видяхте сами. Така. Ами, аз обичам джъмпове, за това скачвам, ако се чуете. Добре, мощен. Само така. Вика баща ми. Като направя нещо. О, добре. Лъкер.
Сигурно скоро, не знам кога, ще снимам на Team Fortress 2. Чакай, аз обърках това. Ще направя... То повечето хора знае как се играе, ама трябва да науча един мой приятел. И тъмън за клип. Перфектно. Аха, там, добре. Добър съм. И сяде. Ко? Да. Добре. We are the champion. Не знам писанца. Тъй. Още дето от това на кефи, защото някак си не е всичко подредено. Тук не знам какво е ставало. Тъй. Тук колко пъти играх, просто някакси ме представя. Инвентори... Трололо. Сега май си пай жене на кофа слава. Нашите ще миргат. Запомних, че като играх... О, 5 кофи слава, Ви... Направо ме избутахте. Добре, лъкче. Путица. We are the champion. Тъй, два диаманта, вече даваме, че си пренаш. Добре, сляп. Мога и сега, кой искам от него да убия? Само. Ето, ще убия. Добре, аре, сега ще върти на онче-бонче. 1, 2, 3, 4. Така. Тук дата. Храничка. Добре, някакви вече са слезли долу. Бъдица. Те. Сега въртя се и на където съм поблизо. Там се. Онче, бонче, затворя съм се. Бум! То. Добре. Ти си пич. Ти си късметлията. Има си пажа. Няма мърдаш, само трябва да хвана. Къде се е? Стой, Миро. Процедурата. Ти ще усъдим. Добре. Така се убиват за отборници. Още пъжно. Искам да купя съм. Опа, нищо си дал. Добре, бе, аз притролер личам. Добре, пуснам пажната. Изи. Хе-хе-хе-хе-хе. Аз имам вода, нуп. Да тебе. И педераса. Нищо не направи тази познанка, не знаеш. Как ми си? Добре. Ага. Къде е, Миньо? Ще закопая някъде.
Айде отиваме сега другия. Да, двама сме. Отново бо. Тъй. Регенерираме се. Къде е това? Аха. Ще няма да избегаш. Ти от мен само можеш... Аре, няма го трудно. Само малко. Добре, като пристигнем му сламка в хвалата. Що сме гадни? Ще му сложим. Оле! Как се вика това? Мазен тролер на ебан! Така. Обичам троле хората. Така за FireBG имаме лавата и двамата се поглеждаме, даже да ни се виждаме по скайпа. И си викаме, о, Симо, о, Борко, знаеш. Но има и някои спокойни хора да си викат, това е само игра. Даже да ме бият, нищо не ми тя. И после, рейдж квит, да, почва да бият по всичко. Добре. Аха. Добре, никой не е ръшнал. Еми. Не плече с го. И не решен бинга. Само аз ли виждам стрелили? Не плече с го. Така. Вау, бах ти лойката. Покажем, че е на 100, обаче... Добре. И какво ще направя? Направиш не. О, тук няма нищо. Неп. Добре. Чак. Къде е това? Не го виждам, сляп съм. Добре. Добре. В колата. Еп. Тук пачето има. Добре, нагоре има обаче риском, защото някой му има ръшни. Но, ако не ръшни, те си изпроси бой. Значи, да не му пожелавам. Добре, даже всеки път на някакъв етаж качи да ще почна да гледам. Ако трябва ще чопя прозорци. Добре, още от тук няма да се почваме. Леко ръшка. Няма тук. Пазваме се за закон. Като не. Като ямата ми. И също не е нищо. Но тъй. Никой не ме ръшка. Тук съм по-високо. Трябва да порасна. Трябва да пораснеш. Добре, това и аз го видях. Добре, после ще изляза навънка. И яката стопара, яката. Опи!
Ти за кой се мислиш там, а? Няма кирка. Има говоря. Има ли кирка? Има кирка. Айде. Рушим! Ага. Айде циба куче, пък смешен. Оу! Убих ли го? Не. Окей. Окей. Как вика вената. Окей. Окей. Така. Така. Още много ли имам да пътешествам? Добре. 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 Закачваме горе. Няколко ми дай си пухам. Ясна бъденка. Кикопче не знам за какво сложи. Обаче на тази карта някак да не се направиш Full Iron, защото... Така. Защото има Iron блока. Айде! Това съм бил аз, бе. Викам се някой мършна. Айде. Чилюман. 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 Аре, махай се, копя. Това трябва да го цензурирам, обаче не знам как. Те, изхвърлям дорога. Те. Някак че да се ще го смачка. Няма слизам пък да търси често. Аз ще бъда упорит. Аре, ще ме разкъсля. Аре. Но само така не. Си инчам един меч. Само така. Без никой не види. Добре, че взема напис. Аре. Добре, брейкинг. Не ми трябва, ама си добър. Как някой отиде? Добре. Добре. Всички се страхуват. Така. Охо, му си направя. Така. И трябва да минува Iron. Да бъда full Iron. Тъй. Протено е, който е зло. Майка ти! Дърта, бе! Айде ти знам! Майко! Никаква победа няма да има тази игра. Тъй. Без нерви. Добре, това ще го кача за това. Не, няма повече игра. Щах си няма повече. Вече се стана. Така. Ами, това беше всичко от мен. Аз бях Папсек. Кой харесал клипа и са смяли удобно. Лайк, subscribe и до скоро.